С очи и гърди. И, да. Ами чрез чара ми, усмивката ми, не знам, чрез това, че съм спонтанна и правя това, което ми харесва и това, което искам, не знам. Готвим! Ами доста лесно. Ох, това е трудно сега. Дайте ми по-лесен въпрос. Много се смея и много се усмихвам. Правя много услуги. Очичките, брат. Това, което яде много. Ох, сега ще се размечтая. Аз съм като Яворов, така да мога да си намеря перфектното момче, така че няма смисъл дори и да мечтая, защото откриването му е невъзможно общо взето, но... Кой? Никакъв начин. Тя няма срещу мен. Така. Не. Твърде много си. Илана Краева. На един купон се сбих с 7. На Боровец ли? Една дама не издава своите тайни. Добре.